И здравейте хора! В новото ми видео говоря тихо, защото съм с микрофон и ще се чува много силно, ако говоря, нали, на висок тон. Днеска ще играем ето тази игра. Тя е копия на Brookhaven буквално. Така, нека да влезем в играта. Първо да видя къде си подпра микрофона, защото не мога да го държа през цялото време. Е тук може би? Не, май няма да стане. Или пък ще. Не знам дали ме чувате. Мисля, че така е добре. Хора, ето това е аутфита ми. Това е само един, аз имам още аутфити. Кефи ли ви? Мене си ме кефи. Така, нека първо си вземем къща. Да, първо да си вземем поне къща. Дали бъдем в този хотел? Няма да бъдем. Няма да бъдем. Аз не искам да бъдем. Какво направи, бе? Е така. Е тук. Тази къща е грозна. Искам по-хубава. Тая каква е? Мале, още по-грозно. Мале. Хора, искам само да видя тая каква е. Иначе 100% няма да бъда в нея. Искам само да видя. Малко ми бъгва, но нищо. Мале, ужас. Отвърт. Една си я махна тази къща. Опа. Хоп. Сега ще си сложа нова. Какво ми става? Така. Да, ви ме някаква по-яка. Тая ми взе мястото. Значи... Май тая. Слагам някаква и да се приключва. Сега да е хубава. Гледайте ми айфончето, бе. Айфончето. Най-новата марка. Некво ми звъни. Беги, бе. Така, затваряме. Чайте малко да разгледаме. Тук си имам офис да работя. То аз вече работа. Както виждате, съм такова продавачка в магазина. Защото там идват най-много хора. И да. Явиме тук една стая. Малко е пустичка. Тук какво има? Какво това? Чакай. Пиралното помещение. Дай да видим на горния етаж по-добре, защото там има по-хубави стаи. Така да видим ето тази. Не бих казала колко са по-добри, ама... Я видим и това. Кеневче и баня. Я видим и тая. Хора, мисля, че прецених коя ще е моята. Е тая. Не знам, просто... Да. Хора, сега ще ви покажа и другите ми аутфити. Ето има на аватар. Идваме ето тук. Така. Бейба. Чайте само и то да си го запаза. Така. Айде бе. Този аутфит ми е пижамата. Нищо, че има чанта. Имам и аутфит, който е, нали, за малко дете. Като искам да съм малко дете. И този го видяхте. Не, този. И ето този.
Мисля да си остана с и тоя. Просто. Не знам. Така хора ще трябва да ходим до магазина, защото едно различно в тази игра е, че... къде идвам насам? Че трябва да си купувате нещата, защото вижте сега как имаме примерно само тук имам нали 4 от 4, тук 2 от 4, 4 от 4. Трябва да купуваме храна, за да правим ястия. Така, дай да ви... Сега трябва да видим какво да вземем. Абе, ще взема всичко. Ето нещата, които може да направите. Може корабийки, мъфинчета, плодова салата, лазаня, някакво си тука, някаква манджа, такива сандвичи, сушита и е това чипс, някакъв със сос. Не знам какъв този сос. Само, че сега ще трябва да си записвам някъде. Да видим къде. Хора намерих. Да знаете, че това видео ще бъде кратко, защото просто много се забавих. И да. Така. Сега трябва да вземе. Трябва да вземе две млека. Така, две млека. Две сирена. Мисля, че е това. Не, и две яйца. Така, тук видяхме какво трябва. Тук абе, другия път ще ги вземем, защото само ме мързи толкова неща да взимам. Така, излизаме от къщата. Защото е малко грозничко. Сега ще се спалним и моторчи. Това моторче е много яко. Между другото, якото е в тази игра, че можеш да спускаш музика без да плащаш ръбък си. Доста яко. Чуйте я. Не знам дали чувате. Не знам дали мене чувате. Но както и да. Да си я заключа колата, никой да не ми я вземе. И газ. Не съм най-добрата шофьорка. Личи си. О, не. Мама. Що не мога да карам хубаво? Между другото, мотора ми се спал на какъвто цвят беше и преди да снимам видеото. Играх тази игра и бог направих някакви глупости. Ефом става, брат. Не, брат, аз ще се гръмна. Ще карам назад. Какво се прави? Ето го магазиня. Не се случва. Ще натискам това. Не, хора, просто не мога. Нещо верно ми става. Къде ходиш на там, бе, брат ми? Аз не мога да смогна. Боже. Така. Имаме две мляко. Млеко. Да, не мога да говоря. Ето едно, две, така.
Какво имам още? Имаме 2 пъти сирене да купим. Абе, брат, много съм просто. 1, 2 и запомних, че трябваше яйца. 1, 2. Мисля, че трябваше и такова някакво, не. Чакай, стой. Е това. 1, 2. Чакай да видим тук списъка. Добре, трябва да взема и шугър. 1, 2. Трябва да взема хлеб, брат ми, хлеб. 1, 2. И мисля, че сме готови с пазара. Сега ще отидем на самообслужването. Чай да си извадим кредитната карта, бе, брат ми. Ето я. Така плащаме парички. И айде, бегаме се. Така. Къде ми е песента, бе? Така, ето я. Мале. Не знае, че съм толкова зле. Мале. Хора, аз накрая ще тръгна и пеша, ще си хода, честно ви казвам. Съм толкова некатърна, че право няма къде. Аре, моля те, успокой се, мотор такъв. Аз ще карам бавно, защото искам. Защото ми се налага. О, боже! Аз забравих къде ми е къщата. Тук на кръговото. Трябва да съм някъде тук. Сега по тази пътечка нагоре. Аз пък пътечка. Така, сега ще вдея малко повече газ. Да, ето ми я. Запомнила съм нещо, бе. Мале, ще така ми бъгва. Аре, тръгни, бе. Айде. Опа, чичит. Да по-внимателно, бе. Хора, който ми даде мотора му, нема повече да има. Аре, че е направо. Айде, бе. Така, хора, целта в това видео ми е да направя едно нещо и видеото ще приключи. Говоря ето тук. Хора, какво да направим? Суши ще направим. Искате ли? Не. Аз ще направя суши. Суши! Така, идваме тук. Взимаме това. Слагаме го тук се вари. Не бе, нещо това бе. Аре, по-бързо, моля те, чуть. Ми хора, няма да успея. Ако искате втора част, се абонирайте и харесайте. И това беше от мен. Чао!